Според председателя на Сдружението на младите психолози в България Петя Събева, динамичното развитие на града ни и урбанизацията са притегателен център за младежки организации от различни националности. Това е много благоприятно за Сдружението, защото работим много активно с младежи, млади хора и млади специалисти в областта на социалните дейности, на психологията, на образованието, на здравеопазването. Подобряването на междукултурния диалог на варненски и чуждестранни младежки общности също е една от целите на младите психолози. В тази насока един от основните моменти в проекта е обогатяването на знанията на младежите за традициите, обичаите и характерните за дадена народопсихология поведенчески модели. Страните, които са взети под внимание от ръководителката на проекта Веселина Минчева, са България, Испания, Япония и Русия. С цел подобряването на междукултурния диалог между чуждестранни младежки организации, младите психолози организират и 4 тематични вечери, насрочени за месец август. Най-големият акцент в нашия проект това са 4 тематични вечери, които организираме, съответно за 4 страни – България, Япония, Русия и Испания. Като целим в тези вечери да пренесем духа и традициите и всичко това, което е характерно за страните в България. Този проект се реализира с финансовата подкрепа на Община Варна и Дирекция Младежки дейности и спорт.